Усмивка. Здравейте, скъпи приятели, започва предаването в Фулклорна усмивка. Днес е Тодоров ден, 20 март. Честит празник на всички именици и на всички вие, които отбелязвате във вашите домове днешният пореден църковен християнски празник. Да грее светлина във вашите домове е да бъдете здрави, е да бъдете щастливи и нека късметът да бъде съпъсваща величина за напред и вовеки. Да бъде и амин. В днешното предаване екипът на FanFolk TV гостува в храм Свети Николай Мирликийски в ЖК Връбница, град София, а в предаването днес ви срещаме с отец Методий, който ще ни разкаже малко повече за самото отбелязване на празника Тодоров ден и какво всички ние трябва да знаем. Фолклорна усмивка. Православната църква в първата на събота на Великия пост празнува едно чудо, което е свързано с свети Теодор Тирон. До някъде погрешно наричам този празник Тодоров ден, защото реално свети Теодор Тирон, който е направил чудото в днешния ден и което възпоменаваме, е светец, който е живял през началото на 4 век, всъщност пострадва, на 17 февруари. Така че неговата памет реално се празнува тогава, а днес възпоменаваме чудо, което се е случило в Константинопол по времето на император Юлиан Отстъпник. Юлиан Отстъпник живее, по-скоро управлява Византийската империя, между 360-363 година, около 2 години и половина. И това е период на скрито гонение срещу християните. Той реално е и последният император, който е от династията на Константините, на свети цар Константин, негов племенник. И след като свети цар Константин от 313 година изравнява християнството с останалите езически религии, като прави християнството разрешена религия в империята, след това негови син продължава традицията на баща си и затвърждава християнството и започва християнството да става част от императорската вяра. Юлиан Отстъпник, затова се нарича и Отстъпник, връща вярата на царския двор отново към езичеството. И тъй като не е имал смелостта явно да гони християните, така както са го правили неговите наследници до началото на 4 век, той решил да се надсмее над христовите последователи, като поръси с идолска жертва храните по пазарите в Константинопол по време на първата седмица на Великия пост, защото той е знал, че тази първа седмица на Свети Велик пост християните спазват доста по-строго от обичайното време, когато постят. И още повече по всякакъв начин се въздържат от яденето на идолска храна. Или това е храна, която хората са пренасили на идолите и след това се е раздавало между хората и хората са ядяли тази идоложертвена храна. За да поругае християните, императорът наредил на градоначалника на Константинопол да се напръскат постните, т.е. растителните храни по тържищата с идоложертвена кръв от онези животни, които били пренасени в жертва на боговете.
заповедта била изпълнена, но в навечерието на самият пост св. Теодор Тирон се явява на Константинополският патриарх и му казва: «Заречи на цялото си паство никой да ни яде храна от пазарите на града, защото тя е осквърнена с идолска кръв». Патриархът го попитал: «Кой си ти, човече, и защо даваш такива съвети?» Той му каза: «Аз съм мъченикът Теодор Тирон и Господ ме изпрати да ви предпазва от оскърняване. А онези от вас, които нямат какво да ядат, нека цяла седмица да се хранят с коливо, т.е. варено жито с мед». Патриархът на сутринта разгласил по всички храмове това чудно явяване, което се случило. И действително всички християни в царствения град цяла седмица яли само или варено жито, или всеки своите продукти, които имал в домовете си. Така, на първата събота в Великия пост, когато вече се разрешава извършването на Света Божествена литургия, всички могли да се причастят с тайните Христови. Памет на това явяване, на това чудо, което се е случило в средата на 4 век, Светата църква е отредила този ден, съботният, първата събота на Великия пост, да бъде посветена на това чудо, да се възпоменава това чудо, и по този начин всъщност ние възпоменаваме и свети Теодор Тирон. Самият мъченик Теодор Тирон пострадва в 36-та година по времето на император Максимиан в понтийския град Амисия, като той е бил млад войник, или днес ние го наричаме тези войници новобранци. Бил в полка, който бил причислен към града, и бил християнин. Заради заповедта, която Максимиан издал всички християни да се преследват, той не скривал от никого своята принадлежност и своята вяра. Заради което бил привикан от военачалника си и бил принуден да започне да пренася жертви на идолските богове и да не изповядва Христовата вяра. Свети Теодор Тирон твърдо отказал това нещо да се случи. Тогава военачалникът му дал време за размисъл, като му казал: «Помисли си, защото в противен случай те чакат много наказания и тежки, и дори смърт, ако не се отречеш и не започнеш да служиш на боговете, заради царската заповед». Теодор Тирон няма какво да размишлява. Напротив, във всички случаи, когато имал възможност, помагал на християните, които били залавани в града, водени в затвора, служил им с каквото можел. А една вечер, взет от ревност по Бога, отишъл и изгорил главния храм в града на една езическа богиня. Тогава бил забелязан от жител на града, докладван на градоначалника, и още на следващия ден Теодор Тирон бил изправен на съд пред градоначалника, където той не се отрекал от своето деяние. Градоначалник го заплашил с много тежки мъчения: ако той не пренесе жертва на боговете, ще бъде мъчен, ще бъде подлаган на жестоки мъки, докато не изпълни царската повеля. Св. Теодор Тирон му казал, че той има военачалник, на който служи, и това е небесният цар, и би се зарадвал да носи неговото поругание, защото градоначалникът казал: «Как може да вярваш в човек, който е разпнат на кръста? Та това е най-позорната смърт и това е най-големия позор за човек». А Теодор Тирон казал: «Нека този позор да бъде и върху мен, защото той ще ме надари с вечен живот». И така първоначално градоначалникът осъдил на глад свети Теодор Тирон, затворил го в тъмница, заповядал тъмницата да бъде запечатана с печати, така че никой да не дръзва да пристъпя към него, да му пренася храна. Нито от войниците, нито от някои от неговите близки или тайни християни. В една от вечерите охраната на тъмницата, тъмничната стража, чула пеене в килията на свети Теодор Тирон, и когато погледнали през така наречените шпионки, видяли, че чули, че с него пее множество народ, т.е. не е сам в килията. Печатите били запазени, вътре никой не се е виждал, освен славословещия Теодор Тирон. А той славослови, защото Господ му се вие му казал: «Да резай, Теодоре, не дей да ядеш нищо,
защото за тебе съм приготвил царствен венец и царствено угощение. Така свети Теодор Тирон започна да пее, с него ангели да славословят. Това нещо било докладвано на градоначалника и когато градоначалника сутринта дошъл лично да инспектира дали печатите стоят на вратата, той видял, че да, вратата и печатите са непокътнати, а Теодор Тирон продължавал да пее от вечерта до сутринта, така през цялото време. Теодор бил изведен от тъмницата, изправен отново в съда и заплашен от градоначалника, че ако не пренесе жертва, ще бъде стърган с железни ногти. Мъчението било изпълнено и въпреки това свети Теодор Тирон не се отрекал, а всеки път с радост приемал всяка една от болките, всяко едно от стъргането на тялото му. След като градоначалникът видял, че той не може да бъде по никакъв начин сломен, заповядал светият мъченик да бъде изгорен на клада, заради това, че не спазва царската заповед и не пренася жертва на великите богове. И изповядва Христос, Иисус Христос разпнатия по времето на Понтия Пилат. Това била смъртната присъда на Теодор Тирон, която била изпълнена на 17 февруари 36 година. Тъйто виждаме този дивен мъченик, който бил осъден на гладна смърт първоначално, да се явява на вярващите християни в Константинопол около почти 50 години по-късно, за да ги предпази от идолско оскверняване, именно заради такова, за каквото и той е пострадал преди това, като се е предпазил и запазил в себе си тялото си, вярата си чиста от осквернение. Това чудо празнуваме на днешния ден. Зная, че хората в народния календар свързват този празник с други празнувания, както и в началото беше споменато. На този ден някои казват конския велик ден. Хората, които отглеждат коне, извеждат конете по стадиони, извършват набягване с тях или коши. За нас, като православни християни, единственото ценно нещо на този празник е възможността, след като вече една седмица сме се подвизавали в поста, да влезем в радостта на нашия небесен Господар и участваме на Неговата трапеза, която Той е приготвил за всички постили, тези, които са отказали от хранителни блага, да го кажем, хранителни изкушения, а именно като се причастяваме с тялото и кръвта Христови. Така че за нас това е празника, участието на царската трапеза, там, където, както свети Йоан Златоуст казва, е заколено оголеното теле и се предава на всеки, който е положил мъничък труд, за да влезе в радостта на своя Господар. Това е празникът Тодоров ден, или по-скоро Тодорова събота, която празнуваме в първият съботен ден от началото на Великият пост. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да се абонирате преспокойно за нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница. Последвайте любимите си фолклорни изпълнители в социалните ни мрежи и в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с малки букви на латиница. За всичко предстоящо в ефирът на нашата фолклорна телевизия, абонирайте се за нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. За предстоящи концерти, премиери и новости около любимите ви фолклорни изпълнители на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.